Всички изкарчихте миналия месец. Около 2-3 хиляди. Обаче за какво ги изкарчи? Да за простоти. Добре, обаче следиш ли ги, записваш ли ги? Не. Как водите тогава счетоводство, първо, какво ви остава, колко има и то направо безгранично, само харчиш? Да. Обаче няма ли да е по-полезно, първо, ако имаш някакъв безплатен, супер ефективен начин, само казваш за какво си ги изкарчил, то ги записва и после на края на месеца виждаш всеки цент, всяко евро. По принцип, да. Има го, това е всъщност приложението на Евротакер, което е изцяло безплатно приложение и съответно виж сега, аз ще цъкна, има гласово, защото все пак хората не обичат да цъкат копчета и бутончета. Само му преказваме, прено, кажи някакъв разход. 80 евро за обувки. И сега приложението обработва нашето запитване. Ето виж, 80 евро за обувки, шопинг и цъкаме добави и виж какво Това е става. доста по-добре. Нали? се чудя колко съм изхарчила, да. Точно така. И как мислиш, с това нещо ще успееш ли да имаш повече пари? Може би. Ами ще знаеш всяко евро, всеки цент къде отива. Пак ще харча доста. Обаче поне ще можеш да видиш къде отиват. Да. Приложението е абсолютно безплатно, не изисква регистрация и не събира лични данни. Точно така, Евротракър. Всички останали виждате и теглете Евротракър.